Левски спечели трудно гостуването си срещу Черно море с 3-2 в среща от първия кръг на елитната група до 15 години. Ето и с какви стартови състави започнаха двата отбора. За моряците на вратата бе Стефан Стефанов. Пред него бяха Веселин Радев, Николай Николаев, Момчил Тодоров, Иван Михайлов, Теодор Николаев, Димитър Игнев, Борис Тодоров, който носеше и капитанската лента, Панайот Манев, Максим Стоянов и Денис Мюрветов. За столичани на вратата започна Александър Галев. Пред него бяха Константин Симов, Искрен Богданов, Матео Борисов, Ландо Ескас, Георги Тодоров, Емилиан Николов, Васил Тинчев, който бе и капитан, Антуан Петров, Валентин Петров и Борис Иванов. Денис Мюрветов откри резултата за Черно море в 13-та минута с глава след центриране от ъгов удар. Левски реагира много бързо и изравни след 2 минути чрез Георги Тодоров, който отбеляза красиво попадение от далечно разстояние. Сините достигнаха до пълен обрат в 37-та минута след гол на Ландо Ескас, който се възползва от добро подаване под земя от ляво. Малко след като измина час игра, Самуил Атанасов изравни за варненци след като завърши индивидуален пробив от дясно. В самия край на двубоя столичани получиха право да изпълнят диска след игра с ръка в наказателното поле на състезател на варненци. За топката застана Георги Тодоров и не сгреши, като така донесе първи 3 точки на сините.